Един целен сал с колелото ще се качва. Който е атлетски гъв. В големия... Сняк. В големата преспа. Сняк, преспата. Вижте и селенин приближава. Гледайте го, гледайте го, гледайте го, косаме на ръка. Един селенин в гета лъвки. Един селенин жека лъвки гъ прави. Ама обърни се на самчета, хва съм само гърба. А сега идем сам. Дръпни се. Нема го правим от краката ти. Е, вижте го селенина. С колелото. Върти. Чакай. Ти се върти с камерата по мене. Бе. Я. Гледайте. Знаеш какво? Стой! Не съм те научил за това. Е, гласене, научите го! Шампиона! Колелото на годината! Е, не в носа ми. Следващия клип.